Здравейте и добре дошли в днешното видео, в което ще разглеждаме подаръци. Тук са подаръците от рождените дни на мен и на синът ми. Той навърши една годинка. Партията за рождените дни беше съвсем наскоро и аз запазих подаръците, за да заснема видео. Смятам, че това видео ще ви бъде много интересно, защото ако ви предстои скоро да отидете на рожден ден на детенце, независимо дали е момче или момиче, което навършва една годинка, тук има изключително свежи предложения, които на мен лично изключително много ми харесват, така че останете до края да разгледаме заедно. Имаме една страхотна раничка, която е с акула. Мисля, че е изключително сладка. Детенството ми е съвсем мъничко все още, но мисля, че дори и аз, когато ходим в градинката или просто някъде излизаме на разходка, мисля, че ще бъде много удобна за водичка, за разни хрупанки, крокита или когато приготвена храна. Ще видим. Много е сладка раничката. За нито едно от нещата не мога да ви кажа кое откъде е закупено, просто ви показвам какво са ни подарили. Аз изключително много харесвам всяко едно от нещата и мисля, че каквато раничка да вземете на детенцето, което сте поканили на рожден ден, не мисля, че ще сгрешите. Мисля, че месецът е много подходящ, нали, поне за нас, за ето такива подаръци. Ние след 2 месеца ще пътуваме, отиваме на море и това ще ни влезе в употреба, разбира се. На никой детенце не му е излишно, така че купувайте смело. Аз обожавам детски книжки и получихме доста сладички, особено ето тези, които не са от най-обикновените. Чакайте да погледна. Ето това тук се движеше. Вижте, има пеперутки, пчелички. Тук зад облачето има пиленце. Така няма да ви показвам всяка една страница, защото все пак те са доста. Но като цяло, мисля, че тези книжки са изключително интересни. Много ми харесват. Така че и това е много добър подарък за едногодишно детенце. Имаме една страхотна шапка. Много е готина, червена и синя. Има едни карти, които всъщност аз вече ги отварях. И те да ви кажа са наистина доста интересни. Ето как изглежда. Тук се натиска, слънчето излиза и един вид, когато ги имаме всичките тези карти и ги разделим, детенцето трябва да напасне фигурките. Ето това тук не става, това трябва да се сложи ето тук и може да се каже, че е доста образователно, се различават цветовете, фигурките и така нататък. Много ми допада и се надявам моя малък сладурчо да се кефи на самата игра. Ето как изглежда кутийката. Тук пише от 1 до 3 години. Мисля, че е много сладко. Продължаваме с едно супер яко комплектче. Дрежките никога не са излишни. Моля ви, тези, които нямат дечица, нямам нищо против тях. Аз също допреди известно време не разбирах от тези неща. Винаги купувайте по-големи дрежки. Винаги. Аз лично суша дрехите си само в сушилня, тъй като терасата ми е доста мъничка и всичките дрежки се стесняват. И затова, когато пазарувам, винаги взимам по-големи, поне един размер. Така че моите приятелки и роднини са се съобразили с тези неща. Взели са ми по-големи дрежки, за да може детенството ми да ги носи повече време, разбира се. Лего. Това още онзи ден се опитах да го отворя. Така. Не го отвориха направо, се го скъсах, но нищо все пак. Така, ето, горе-долу. О, боже, има си човеч. Боже, много сладиш. Колички си има. Супер. Мисля, че за момчета това ще е върха на тортата, черешката на тортата. Има си момичета, боже, много сладко. Ние получихме още един комплект Лего. Ще има да си реди с баща му. Пък и с мен, не само с баща му. Ето тук. Това е много сладичко за момченца. Много. Препоръчвам, дори ние наскоро ходихме на гости и взехме нещо подобно. Така че, ето така. Още преди да имам дете съм ги виждала тези играчки, много са сладички. То върви по земята. Много е готино. Направо ще кажа, от едната му баба има ето такова. То е познато на абсолютно всички. Убедена съм, мисля, че аз съм имала такова като малка. Сина ми вече си има един страхотен комплект. Може да започне работа в някой офис, нищо, че на 1 годинка. Мисля, че няма да го върнат от работа. Какво ще кажете? Много готино комплектче. Сина ми е с сини очички и много ще му отива. Една страхотна играчка, която отворихме още онзи ден, но аз я върнах в кутията, за да мога по-представително да ви я покажа. На нея се слагат батерии. Още не сме ги поставили, но мисля, че ще бъде много активна за игра. Не съм сигурна точно какво се прави, но ще разберем. Ето тук се отваря тази вратичка и вътре се слагат батериите. Много яко. Какво ще кажете? Ще пренеси няколко подаръчета насам. Ще продължим с ето този. Този от другата му баба мисля, че беше. Да. Имаме си панталонки, все пак идва лято, детето трябва да има къси панталонки, за да не му е топло. Ето една блузка, която ще се отива на панталонките. Тук си има още една блузка. Всичките са много сладки, няма какво да коментирам. Просто да имаш пари да купуваш дрехи за деца. Това е. Ето тези комплекти, пъзели. Много ги харесвам. Аз още не съм взимала на моето детенце, но ето, че са му купили. Предполагам, че тези, които имате дечица, знаете за какво иде реч. Тези трябва да се напасват в формичките, тъй като са различни форми, детенцето трябва да разгадае и да постави в гнездото. Една хавлийка. Една приятелка ме попита какво да вземе на детенцето и аз си казах, че си нямаме хавлийка. И ако желая, може да му купи точно това. Ето,
с меченце. Ето го и коланчето. Мисля, че това е един много практичен подарък. Камионче, което вече беше отворено и Алекс сина ми си игра с него, но това не пречи да ви го покажа. Много як. Едно момче не бива да остава вкъщи без подобен подарък. Трябва да си има камионче. А мисля, че става и за малето. Има си лопатка, мидички и какво ли още не. Моята приятелка му е взела Библия за млади читатели. Аз много подкрепям това. Също така мисля да се снабдя. Нямам си вкъщи Библия, а мисля, че всеки дом трябва да има една Библия, както и за детенцето. Аз не знаех, че има детски, но както виждате, ето с картинки, според мен е това нещо много хубаво и даже мисля и аз да я прочета. Много е хубав този подарък. Продължаваме с другите подаръци. Отново лятото идва, трябва да има борите за море. Още една книжка, тя също е много готина. Вижте, ето как тук се мести. Много симпатична. Ето и тук, то май всъщност на всяка една страница се мести. Има си крокодилче, мечета, камиончета. Много яка. Погледнете, супер сладки са. Наистина подходящо за деца на 12 годинки. Глупости говоря. Подходящо за деца на 12 месеца. Чудесно е. Рамка. Рамките никога не са излишни. Винаги има предостатъчно снимки. Стените трябва да се запълнят с лицата на нашите деца. А на това опаковката лично аз да изискам я съсипах. Но нищо. Тя даже се издвижи, звъни, свири. Ето прави някакви неща. Много е готина. Ето тук имам още малко чантички. Някои са за Алек, някои са за мен. И мисля да започна, например, с ето тази. Тук имаме комплектче, което е за него. Ето. Това е направо страхотно. Погледнете го. Супер яко. Имаме едно боди. Тома от чичо му. И още едно боди. Много са сладки. Аз много обичам черно и бяло. Значи е дете, но означава, че не може да се облича в черен цвят. Не съм против. Останалите неща мисля, че са за мен. Ето тази декорация. Много обичам скандинавски мъх. Ако не знаете, това нещо е живо и е много хубаво да го имате в стаята, в банята, в спалнята, няма значение. Знае, че е много хубаво, така че ако ви интересува, може да проверите в интернет информация за него. Предлагат и продават най-различни такива сувенири и много се радвам, че са се сетили да ми подарят нещо подобно. Следващото нещо, аз вече го отворих, то беше в една много красива опаковка, а тук си имаше пандока, сега ще го завържа, нали, да не изглежда съвсем така. Първоначално си мислех, че са, докато хванах кутията, тя беше с опаковка, си мислех, че са някакви бомбони, но след като вече отворих, установих какво е. Някои от гостите донесоха нещо, което в момента доста ме интересува. Ако следите профилите ми и вие ще знаете какво е то, а именно книга, и не само книга, книги. Тази от издателство Ibis и пристига с ето тази картичка и е с цветни порезки. Сега ще ви покажа. Ако обичате да четете книжки, в момента тази е много известна книга. Може да купите и с цветни, както и не с цветни. Книгата не съм я чела, но вече виждам в интернет хубави отзиви за нея и аз много се радвам, че съм я взели за подарък. Така че, ако човека, който ми е подарил, гледа това видео, много ти благодаря, тя си знае коя е. Продължавам ето с този пакет. Тук ще взема направо още един подобен подарък, а именно книга. Тази е с аромат на жасмин. И да, хора, мирише на жасмин, омагиозната хасиенда. Тя е на издателство Сиела и за нея също има хубави отзиви, така че много се радвам, че ние сме я купили. Много благодаря. Тъй като сме по-млади от всякога, имам си пачове за очи. Ето ги, лепенки за очи, пачове за очи. Кажете вие как е правилно да се произнася. Ето как изглежда под формата на сърчица. Така, и още нещо, грижа за тяло. А именно ето това. Мисля, че изглежда много добре. И както виждате, направо е страхотно за подарък. Супер. Основа на подарък е за мен. Парфюм. Това е един от любимите ми парфюми. Много съм доволна. Нека да видим какво има в това клипче. Имаме маска за лице. Масло за тяло с аромат на кокос и папая. Това звучи много добре. И освен това е на Зоя. Зоя Girls Pretty. Имаме също така пилинг мохито. О, боже, мохито. Пилинг. Направо супер. Коктейл за тялото. Звучи уникално. Сетих от кой е този подарък. Освен за мен, вече отворих и подаръчето за сина ми. Имаше и подаръчен ваучер за от един магазин. Подаръчните ваучери също са много подходящи. Ако не знаете съвсем нали какво да купите, може просто да вземете един подаръчен ваучер. Цената, парите никога не са важни. Най-важно е жеста. Поне аз така мисля. Поделете, ако имате някакво друго мнение. Жеста е най-важен. Я да видим какво имаме. Ау. Още нещо много яко. Още една книжка, която си бях пожелала. И съм много щастлива, че притежавам вече. Освен това не съм сигурна какво е, защото пише на немски, но ще го разгадаем по някакъв начин.
течен сапун. Да. Супер яко. Това е, мисля, че е душ гел. Ексфолиант. Душ пилинг за тяло всъщност. Душ пилинг. Мирише хубаво. Хора, мирише хубаво, така че бъдете да го видите на Балея. DM Балея, те са много готини, аз много ги харесвам. Имаме рамка за снимки, както вече казах, това ми е едно от любимите неща, аз постоянно купувам рамки. И имаме кремче за ръце. Аз съм нон-стоп с напукани ръце, така че никога не съм излишна. Продължавам с един страхотен подарък, само погледнете как се сетила да го пакова. Аз съм в шок. Тази моя приятелка е уникална. Винаги измисля много хубави подаръци. Сега да видим. Вижте, парфюм. Купа с банани, боже, детето ми в момента направо изяжда, няма да казвам по 1 килограм на ден, но много обича банани, много яде банани, съм много доволна. А тук аз този вече аромат го помирисах, много хубаво мирише и освен това е много траен. Не съм сигурна къде може да си го купите, ето ако искате да си го погледнете, но много хубаво мирише. Супер, просто супер. Имам още подаръци, ето тази книга, предполагам, че доста от вас я знаят, вече прочетох, не е лоша. Моите близки много добре ме познават, знаят, че в момента съм много запалена по книгите. Ето тази поредица, за тези от вас, които не знаят, това е Стъклен трон. Аз прочетох една от книгите, разбрах, че ми харесва и тя ми е подарък за рождения ден. Взехаме също така с ето този подарък, който е направо вълшебен. Погледнете го. Тук какво пише? It's mommy time to wine. Има си вино, бомбонки, а ето тук имаше подаръче. И сега ще го покажа. Значи това е много сладко. В подаръчето се криеше. Ето и гребничката. Много нежничка и сладичка. Освен това от моите близки имам и други подаръчета. Те са се оплели. Мъжа ми подари ето това кръстче с буквичката. Все пак се се казва Алексей. И ето това страхотно коле на корда с перличка и едно мъничко топче сребро. Хора, това беше. Тук направих малко лудница, но все пак надявам се съм била полезна. И така, до скоро. Последвайте ме и до скоро виждане.